и в горещите точки. Предвижда се с проект на коригиращ бюджет за 2018 година допълнителни 5 милиона за бюджет за 2018 година за платформите за декриптиране, като тези средства не са предвидени отново за бюджета за 2019 година, така че не можем да гарантираме, че тези платформи за декриптиране ще продължат да функционират. Също така, през 2018 година бяха назначени 36 нови служителя и временно назначени допълнителни 8 служители, като едновременно с това има и други разходи, свързани с седалището на Европол. Увеличават се нуждите ни в различни области. Непрестанно чувам, че имаме нужда от повече Европол, а не от по-малко Европол, че Европол е нужен за да подкрепя разследваните различните държави членки. Има призиви за подкрепа за разбиване на мрежите за трафик на хора. Също така подпомагаме увеличаващ се брой правоприлагащи агенции и предпочитаните държавите членки все повече се заинтересуваме така, които искат да работят съвместно с нас. Например, митническите служби все по-често искат да работят с Европол, създават центрове за свръзка и искат да споделят повече информация с Европол. Увеличава се броя на операциите, които осъществяваме. Ето защо трябва да определяме приоритети на подкрепата, която оказваме на държавите членки. Участваме в много важни и много чувствителни разследвания, като разследванията, които споменах в Малта и в Словакия. И е възможно за бъдеще да получаваме си повече искания за такъв вид подкрепа. Случаваме се върху аналитичната подкрепа, т.е. подкрепата с анализ, като държавите членки не винаги могат да изготвят нужните анализи и имат нужда от оперативна помощ. Разузнаването и оперативната съвместимост също се нуждаят от увеличаване на средствата. Имаме нужда също така да разработим и нови услуги, като техника и технологии в областта на съдебната експертиза, които са в някои случаи прекалено скъпи за държавите членки. Така също през февруари тази година беше одобрен проектът бюджет на управителния съвет на Европол и ако не отговорим с същите финансови средства на тези искания, ще има проблеми с проверките на втора линия на горещите точки. Също така ще има проблеми с разработването на нови инструменти и техники за установяване на престъпната дейност в тъмния страна на интернет. Знаем, че има много големи нужди в тази област и много малко служители, които работят по темата. Също така се предвижда достъп до данните на Европол, пряк достъп за хиляди разследващи служители на правоохранителните агенции на държавите членки. Искаме да разработим също така и оперативно съвместими технологии за обработване на данните, свързани с пътуванията, което ще ни позволи да подобрим контрола на външните граници на Европа. Съюз. Предвижда се също така автоматизиране на кръстосаното съпоставяне на данни, като искаме да не се губи допълнително средства и време за този вид проверки. Също така подкрепяме държавите членки за сваляне на незаконно токсично съдържание от интернет, а също така подкрепяме и мрежата Атлас, а именно мрежата на специализираните служби на различните държави членки и Европол беше помолена да се заеме с координацията на тази мрежа. Разбира се, можем да го направим, но за съдържа са ни нужни допълнителни средства. Трябва, както вече споменах, да подобрим усилията за борба с прането на пари, с финансирането на тероризма, чрез подобряване на сътрудничеството между звената за финансово разузнаване и правоохранителните органи. И също така Европол трябва да се превърне в хъб за научно-изследователска дейност в областта на правоприлагането. И казвам с други думи, ние трябва да бъдем новатори и трябва да можем да сме запознати с различните инструменти на пазара, какво е на разположение на престъпниците и как правоохранителите трябва да отговорят на тези инструменти. Ако всяка държава членка така да извършва тази дейност сама, това ще се окаже почти невъзможно.
Много ви благодаря, госпожо Депъл. Струва ми се, че чухме много изчерпателни отговори на всички ваши въпроси. Резултатите на Европол по отношение на разследванията в държавите членки са резултати, които се определят от мандата ни. В началото съвсем не бе лесно да се приема действията на персонала на Европол. Трябваше да имаме специално назначено лице, което да отговаря за проблемите в и трябва да бъде лице за връзка с компетентните органи на Словакия. Вече имаме голям напредък. Нашите служители могат да се явяват в съда и да дават свидетелски показания. Така че по отношение на изпълнение на правилата, съдебните органи ще трябва да се произнесат. Виждам, че на 11 юли има заседание на вашата комисия, така че моите служители ще ви представят подробна информация за разследванията. По отношение обаче на телефона не сме разследвали случая в Словакия. About the three very specific... А относно трите по-специфични въпроса, доколкото разбирам, разполагам с още само две минути, ще ви представя отговор писмено на въпроса на господин Дюпре. Бих искала да кажа благодаря ви за въпроса, ако нямате нищо против, и на вас ще отговоря писмено. Заповядайте. Аз имах и втори въпрос за обмена на информацията и проблемите с върховенството на закона в някои държави членки. Всички знаем кои държави членки имаме предвид. Може ли да отговорите писмено и на този мой въпрос? Отговор да, ще ви предоставя писмен отговор. Добре, сега мисля, че покрихме всички въпроси. Тези, на които не бе отговорено, ще бъде отговорено писмено. Извинявам се, обърках се преди малко. Мислих, че госпожа Дебол е приключила с изказването си. Вашата агенция има подкрепа на комисията Либе. Ние ще направим така, че да е ефективна работата ви, да разполагате с необходимите средства. Благодаря ви, на добър час и успешен мандат. Good colleagues. Now we can move to point number 5. Колеги, преминаваме към точка 5-та, пълно прилагане на разпоредбите на достиженията на правото от Шенген в България и Румъния, премахване на проверките по вътрешните сухопътни и морски въздушни граници. Скъпи колеги, на базата на искане на социалистите демократите през април координаторите на Либе решиха да изготвят доклад по собствено становище във връзка с пълното прилагане на разпоредбите на достиженията на правото Шенген в България и Румъния. Като докладчик бих искал да ви напомня, че вече 7 години България и Румъния изпълняват всички изисквания, за да станат пълноправни членове на Шенгенското пространство. Решението на съвета обаче е блокирано. България и Румъния в момента носят пълна отговорност като държави членки на Шенген, но европейските граждани все още не могат да се ползват от свободното движение в и от тези държави. И двете държави значително допринасят за сигурността на Шенгенското пространство, като опазват външните граници на Съюза. Също
същевременно обаче те се държат извън шенгенското пространство по чисто политически причини. Нека ви напомня, че нашия парламент и многократно изразява твърдата си позиция в това отношение. Обсъждали сме въпроса в пленарна зала, както и в рамките на годишния доклад, приет през май за функционирането на шенгенското пространство. Многократно парламента се е произнасял по въпроса. Целта на този доклад по собствена инициатива е да се потвърди, да се доразвие тезата, според която съветът трябва да приеме незабавно решение във връзка с пълноправното присъединяване на България и Румъния в шенгенското пространство и премахване на проверките по вътрешните сухопътни, морски и въздушни граници. Нека да ви разкажа с няколко думи какво се случи. 2010 година съвета изготви предложение за пълен достъп до шенгенското пространство на тези две държави, но след това нямаше съгласие в съвета. Полското председателство през 2011 година направи компромисно предложение за така наречения двуетапен достъп. Първо да се премахнат проверките по морските и въздушни граници, а след това да се премахнат и проверките по вътрешните сухопътни такива, но дори тези решения не бяха взети, което е неприемливо на равнище ЕС. Този двуетапен подход за България и Румъния, според мен, няма правно основание и съдържа редица рискове. Може да се стигне до въвеждане на нови условия, които допълнително да забавят премахването на проверките по вътрешните сухопътни морски и въздушни граници, могат да продължат икономическото бреме върху тези две държави, могат да създадат условия и за липса на достатъчен достъп до информация между членовете на Шенген и не членовете на Шенген. Това може да се превърне в прецедент. Ето защо парламентът трябва да поддържа тезата, според която трябва да се използва модела, който вече е утвърден по отношение на членството в Шенген. В противен случай може да се стигне до отрицателни политически, социални и икономически последствия, не само за двете държави, които са обект на доклада, но и за целият Европейски съюз. Колеги, съвсем наскоро бе приет годишният доклад за функционирането на шенгенското пространство. Там се разгледа някои от слабостите на шенгенското пространство, както и последните развития в това отношение. Предлагам измененията, които се внасят, да вземат предвид специфичния обхват на този доклад по собствена инициатива, който има за цел да разгледа разпоредбите за България и Румъния. 20 юли, както вече казах, е крайният срок за внасяне на изменения. Сега нека да чуем докладчиците в сянка, които искат да вземат думата. Thank you, Chair. Господин Коелю. Благодаря, господин председател. Подкрепям всичко, което казахте. Не защото през всички тези години парламента поддържаше тази си позиция, както правилно посочихте, но и защото парламентът е прав. Ние сме прави. Има няколко причини България и Румъния да станат пълноправни членове на шенгенското пространство. Първата причина е, че трябва да се следват правилата. Създали сме правила, по смисъла на които всяка държава членка, която изпълнява условията, трябва да бъде пълноправен член на шенгенското пространство. Техническите екипи с пълно единодушие по това време установиха, че и двете държави изпълняват условията и в съвета, и в парламент. Ако искаме да следваме правилата, то тогава трябва да направим така, че тези, които изпълняват условията, да станат пълноправни членове на шенгенското пространство. А тези, които не ги изпълняват, трябва да бъдат наказани. Следващата причина е следващата. Иска ли ни се или не, факт е, че непълноправното членство в шенгенското пространство
кара гражданите на тези две държави да се чувстват като граждани втора класа, тъй като те не могат да се ползват от същите права като останалите европейски граждани. Говорим за европейско гражданство, това означава, че всички граждани трябва да имат едни и същи права. И на следващо място, господин председател, ако позволите, ако ме попитате какво бихме могли да си извлечем като поука от случилото се, бих отговорил, че научихме, че вземането на решение с единодушие е опасно, защото по този начин гражданите се превръщат в жертви на политически цели. Трябва да се борим за европейски подход в това отношение. След влизането в сила на Лисабонския договор, този подход трябва да се прилага в много области. Ние сме в рамките на процедурата по съвместно вземане на решение. Което изисква мнозинство в съвета, а не единодушие. Но в този конкретен случай решението трябва да се вземе с единодушие. Това не е добро решение. Резултатът от това е, че 7 години по-късно ние продължаваме да обсъждаме същата тема. Благодаря, госпожа Вержа. Merci, monsieur le président. Благодаря, господин председател и господин докладчик. Ще бъда кратка. Споделям изцяло казаното от вас, както и това, което каза господин Коелю. За нашата група няма никаква причина България и Румъния да не бъдат пълноправни членове на Шенгенското пространство. Както казахте, и двете държави изпълняват правните изисквания, а блокажа е на чисто политически. Няма никакво правно основание за подобно изискване, както вече чухме. Още повече, че се отлага премахването на